Здравейте от нас в този дъждовен следобед. Малко преди да я върна, прекарах известно време с нея за тест драйв и малко преди да публикуваме статията си на cowdata.com, за да споделим нея, ви представям Dacia Sandero в версия Stepway. Обръщам камерата, така че да може да я видите и ще се радвам много да се включите, да зададете въпросите, които ви вълнуват или да споделите мнението си от марката, ако сте карали някога подобен автомобил, да обсъдим някои неща за дизайна, за интериора. Едно кратко включване преди официалната част, преди да пуснем статията. Намираме се пред Музея за модерно изкуство и ето я, Dacia Sandero Stepway. Вече сме 10 човека, ще изчакам да се включат малко повече преди да влезна в автомобила и да ви разкажа малко повече за впечатленията си, които придобих през последните 2 дни, които колата беше в мене. Да споделя как всъщност за мен това се оказа една доста приятна изненада. Изобщо не очаквах, че Dacia може да се достигнали до тук в развитието на своите автомобили. Вътре има интересни неща, но всъщност още първия поглед към автомобила е доста интересен, защото виждате, че с дизайна определено са се случили доста интересни неща. Правя важно уточнение, че все пак това е версията Stepway, която е по-различна от нормалната, в смисъл по-висок клас оборудване. Но ето как изглежда отвън. До сега бях шофирал основно стари модели, както и новия Duster. Очаквах от Sandero да е доста по-малка, някакси, как да кажа, груба за каране. Всъщност се оказа, че автомобилчето е прекрасно. Изобщо не е толкова малко. Аз съм над 100 кг и за мен беше много приятно, че се побрах вътре и ми беше удобно. Това, което ми харесва изключително много, е, че автомобилът е доста височък. Идеално е за дупки, висене в задръстване, когато искаш да виждаш малко над другите и да се върна обратно. Наистина за дупки, легнали полицаи, преминаването е детска игра. Към положителните страни на колата мога да съм изключително пълен и обективен, тъй като наистина ме впечатлиха. От някои места, ако трябва да спомена и за нещо, което все пак е отрицателно, от някои места се вижда, че е спестено, но все пак това е кола, която струва около 10 000 евро. Ще поговорим след малко и за цената, след като се включат повече хора. Правя още едно кръгче преди да е завалял. Да, между другото, с нея ми върви доста на дъжд, откакто съм я взел в събота, не спря да вали. И затова общо взето живото включване на дъжд. Станаха много хубави снимки, обаче ще ги видите към статията, когато споделя и писменно своите впечатления. Но сега ще се радвам много да ми зададете някакви въпроси, които ви интересуват за новата Dacia Sandero, да споделите опита си с марката и общо взето ще се радвам да обсъдим с вас дали покупката на подобен автомобил си заслужава, така, директно казано, и всъщност каква е разликата между това да си купиш подобен автомобил, нов, но на сравнително ниска цена, особено когато говорим за нов автомобил, и това да потърсиш автомобил на старо за същите пари. Какво е вашето мнение? Аз имах свое, а ако трябва да съм честен, то доста се промени след досека ми до този автомобил. Ще разберете след мъничко и защо. Преди да е заваляло още много, правя обиколка, за да видите дизайна, цвета, който на мен страшно много ми харесва. Дизайна е много приятен, според мен. Изобщо не е това, което човек очаква от Dacia. В смисъл, има, поне сред моите приятели, може би, и сред хората, с които съм общувал, има някакво нагнетено такова усещане, нали, че това е едва ли не втора класа марка и трябва да игнорираме. Може би беше грешно. Позволявам си да споделя, нали, това непрофесионално мнение, което обаче сигурен, че имате доста от вас. Беше хубаво обаче, когато с такива подобни ниски очаквания, всъщност видях, че нещата са много по-нагоре и беше изключително така приятно преживяване досега ми до този тестов автомобил. Компактен от една страна, в смисъл доста приятен за придвижване в града е, но вътре е достатъчно широк. Заедно с съпругата ми успяхме да го ползваме уикенда, с малкото ни дете. Побира се количка, столче. Колко е разхода? Това след малко ще отбележа специално внимание. Аз с доста така на моменти агресивно каране, с тестване,
колко бързо ускорява колата, колко, нали, какво можеш да очакваш максимум от нея. Постигнах 7 разход, градски. 7.1, 7.2, но той може да падне доста, ще обясна след малко, като влезна вътре. Ще обясна защо. Интериора ще покажа. Той е всъщност един от основните плюсове според мен на автомобила, защото вътре отвън изглежда готино, но някакси свикнахме всички автомобили 2018 година да изглеждат готино. Николай Иванов, изключително не си прав. Дори да не съм бил толкова краен, имах някакво подобно на твоето мнение. Изобщо не е така. Категорично го заявявам. Отвън колата, особено в тази версия Stepway, се отличава с малко по-агресивен дизайн, така и по-вдигнат е, че 16 солови са гумите и джантите, виждате какви са, доста така агресивни. Огледалата също имат един много интересен оттенък. Ще поговоря след малко и за цената. На този модел е малко над 20 000, но започват моделите от 13 000 лева. Това общо взето звучи абсолютно като цена на стар автомобил. Тук говорим за чисто нов автомобил, който има 5 години гаранция. Това, което виждате в момента, не знам през Facebook предаването колко може да се види, че автомобилът е оборудован с така наречените daylights. Не е необходимо да си пускате специално фаровете, нали, както е при другите автомобили. Всъщност това пак е нещо, което де-факто го има само в автомобилите от новите автомобили и тези от по-висок клас. Доста така приятни са. Те светят постоянно през деня, в момента в който запалите колата. Ето има много интересни особености около решетката. Колата има доста голям клиранс, особено за Sandero и за такъв клас автомобил, нали, който все пак е по-маничък. Това на мен ми беше много, много приятно, защото аз съм живея в къща и влизането към гаража ми е така доста високо и е трудно. Не става с всяка кола. Има различни пинизи, така да се каже. Ами не, таблото не е като преди 10 години според мен. Ей, сега влизам вътре, само още малко хора да се включат и да приключа с обиколките си, посветени на дизайна. Обърнах внимание на гумите, на джантите, на това, че колата е доста висока и същевременно това, че е висока, поне на мен така, който съм малко по-едър, ми позволява да слизам и да се качвам изключително лесно. Страхотни са другите коли, които са нисички, спортни, но аз от тях излизам доста трудно и това ме натоварва, защото постоянно по цял ден в града имам влизане и излизане от колата и ако всяко излизане е свързано с напън трудност, така да се каже, това е неприятно. Предполагам, че и вие сте така. Побира ли нормална детска количка в багажника, без да сваляш седалките? Абсолютно. Тествано, изпробено. Камера за задно виждане има. Тя се намира ето тук. След малко ще я пуснем да видите как е. Но паркирането с камерата и с парктроника е много удобно. Да отворя багажника, докато съм навънка и още не е завалял порой. Нашата количка, която е доста голяма, се побра ето тук без проблем. Няма нужда да се свалят седалките. Мисля, че нещо самата количка се сгъна, но се побра тук. Докато съм отворил багажника, бързо да ви покажа, ето тук е място за крика. Имате си авариен комплект. Резервната гума може да се намери ето тук отдолу. Тя си е със стандартен размер, както може да видите. Има различни версии с газова уредба, които може, после ще включа в статията, ще ви пратя линк, откъдето може да видите. Камера за задно виждане показахме. Това е багажника. Са, не е супер голям, нали, моята кола ван има много по-голям багажник от този, но пак казвам за кола в този клас, аз лично съм супер доволен от багажника. И един бърз поглед може би да направим тук отзад, да видите какво има. Откъдето всъщност и започват общо взето приятните неща и изненадите за мен, защото пак казвам, тази кола не е от висок клас, не очаква човек да има някакви, кой знае, някакви екстри към нея, но освен електрическите задни стъкла, всъщност когато седнеш ето тук отзад, така влезнахме вече, не ни вали. Освен че се усеща добре работещия климатик, ето тук може да видите пепелника или място, което може да се постави нещо друго, напитка или нещо подобно. Имате запалка, като тази запалка е различна от запалката отпред. Това е само ако иска някой на задните седалки да използва нещо електрическо, което е супер удобно според мен. Тук има подлаканник, после ще подразкажем още за това. Както виждате, аз си сядам доста удобно в нея. И наистина, че седалката тази е малко напред, смисъл по-слаб човек е седял явно тук. Но ето и където съм седял аз, както виждате, може да се побере спокойно дори и по-адър човек.
А ето го интериора. Кой пита дали е като преди от 10 години? Според мен не. Честно казано, в момента, в който влезнах в колата и бях малко вау, нали, какво се случи тук. Но сега сядам отпред, защото със сигурност е по-интересно. Да, нормална нова семейна кола. Абсолютно съм съгласен с тази разлика, нали, че цената, която е тук, е доста по-различна от тази при другите производители. И доста така добре се е получило. Извинявам се за прекъсването, е сега излизам и минавам отпред. С дизайна приключихме, ще кача и снимки, може да разгледате в всеки магазин на Renault и Dacia, които са официалните вносители. Шумоизолацията кака мина доста добро ниво. Аз не мога да я сравна директно с предния модел, който съм управлявал. Но със сигурност не е нещо, което трябва да отбележа като внимавайте, неприятно е. Но искам да ми докаже някой, ако е удобно, дали ме чувате добре. Тъй като предния път, когато предавах така на живо, имаше проблем, чуваше се вентилатора. Аз съм оставил климатика включен, за да не се изпотяват прозорците. Ще се радвам, ако има някакъв проблем, да ми кажете веднага, за да го отстраня. Николай Иванов ни пише, да, готина е, взех да се замислям, цената не е много голяма. Ами цената на фона на това, което виждам аз и на това, което на практика има на пазара, е супер. Човек, ако има толкова заделени пари, честно казано, аз по-скоро бих си взел нов автомобил, който да е с 5 години гаранция, с сервизно обслужване, с всичко останало, отколкото някаква дори по-висок клас кола, но на доста години, която да не знам какво ще ме изненада, поддръжката да е скъпа и така нататък. Първото нещо, което лично на мен ми направи впечатление, е ето тази система, която в Stepaway е включена и в тази модификация на колата, която ползваме в момента. Това е радиото, само че изобщо не е само радио, цялата система е доста така приятна и смарт. Имате USB, от който може да пускате на този екран различни клипове, музикални, филми, ако щете, ако иска този до вас да ги гледа. Вижда се доста, доста добре. Този модел, който е според мен може би най-високото оборудване, което те предлагат, има и Bluetooth интеграция с телефон, като телефона сега ще даде, че не е свързан, трябва да се намери от Bluetooth устройство, това е ясно, но работи по стандартния начин. Даже не се усеща климатика, супер добре. Благодаря, иначе се усеща така приятно, хладно е и чист въздух. Нова кола с добре работещ климатик, няма как да е. Ето тук, под вулана, всъщност е управлението на телефона, доста удобно. От тук на същото място може да видите и управлението на звука. Ако случайно вечер, нали, някой този дисплей го дразни, много лесно се изключва ето от тук и става тъмен. Става само радиото и часа. Получавате този автомобил, след малко ще кажа наистина за цената, извинявам се, просто не искам да се прекъсвам, че ще събравя нещо. Карта. След предупреждението имате пълна карта на София, сега сме тук до НДК, може да видите, с маршрути, с всичко, което може да искате от един подобен GPS. Не съм сигурен на кой, мисля, че е на TomTom, обаче трябва да проверя, да не заблуда някой. GPS работи супер добре, ето от тук може да си търсите различни, т.е. да се търсите различни адреси, да създавате маршрути, управление и така нататък. Мултимедийната система е много приятна, този екран, нали, много, много така добре въздейства при мен, защото не очаквах да го видя, ако трябва да съм честен. Най-хубавото при мен тук беше, и може би затова съм и толкова изненадан, че аз имах доста ниски, да не кажа никакви очаквания към автомобила, и в момента, в който преди два дена седнах в него, бях такъв вау, нали, какво се случва, както вече казах. Тук е момента, където мога да ви покажа, и ето така, като включиш на задна скорост, се стартира камерата с ето тези линии и може да се паркира много лесно с нея. Тя работи винаги, когато колата е включена на задна скорост. Възпроизвежда ли видеодвижение? Да. Мисля, че мултимедийната система го позволява. А Димитър Алексиев ни пише за съотношение на цена и качество. Според мен точно тук колата разбива. Значи просто за тази цена аз не съм сигурен, даже почти съм сигурен, че няма друга такава кола, която може да вземете с толкова много неща. И точно тук се крие в мене изненадата от автомобила. Са, има някои странни неща, признавам си, които не съм свикнал да са ми така разположени. Но удобно това може би си вече зависи от марката, зависи от инженерните
Решение, да, добри им показваме и сега жабки табло за управление, просто тръгнах от тук, тъй като това е нещо, което най-много се набива на очи. Малко като свалиме надолу, виждаме климатичната система, която е супер добра, тя работи постоянно. Ето тук има едно копче, което когато се натисне, тогава я изключваме. Тоест не е нужно специално да се включи, нужно е специално да се изключи. Пуска се ето тук от авто, намаляме за да не шуми. Ако има някакъв проблем с звук или картина, моля казвайте незабавно, за да отреагирам на време. И сега продължаваме с изненадите. Значи отново ви казвам, в този автомобил, който надвишава с мъничко 20 000 лева, имаме темпомат. Изключително удобно, когато пътува човек извън града, по магистрала или по път първокласен. Просто вкарвате си необходимата скорост, която искате и се движава с такова нещо в кола. Такъв клас не съм виждал, поправете ме ако греша. Това е темпомета, това е ограничение, ограничителя на скоростта, ако не искате да се самозабравяте с високо скорости. И за мен е малко странното разположение на отварянето на задните електрически прозорци, което се намира тук. Отварянето на предните си е на мястото. И сега не знам дали защото вратата е по-малка, значи на предните два прозорца се командва от тук, от вратата на шофьора. А ако искате да отворите задните прозорци или да ги блокирате, ако дечица не искате да ги отваряте, това са копчетата за нагоре надолу съответно и ето тук е за блокиране. Това е, не знам, за мен е нелогично разпределение. Виждал съм в някои стари модели на Opel, щом така са решили, сигурно е имало защо. Жабката я показвам, ето я. Тя е с стандартни размери, доколкото виждам не е хладилна, мисля, че ще проверя да ви кажа сигурност, но съм почти сигурен, че не е хладилна. Има някои неща, от които си личи, че е спестено, но сега няма как да искаме от такъв клас кола за толкова пари, нали, всичко да е. А и тя жабката е доста малка в интерес, наистина, за хладилна, но който е свикнал с ванове и с такива неща, да, търси го. Но мисля, че това не е нещо, което не може да се преодолее. Кажете, ако искате нещо друго да ви покажа, аз продължавам с самото табло, с ето този агресивен волан, който пак е част от оборудването с Tepway. Мисля, че в другите Dacia Sandero не е по точно този начин. На него имаме бутоните, които са за управление на темпомата. След като веднъж се пусне темпомата, само момент да видя дали колата ще стане, която е спряла. Ето тук се появява скоростта, круиз контрола. И от тук може да се регулира скоростта, с която искате да карате. И от тук, ако веднъж, нали, спрете, набиете спирачка по някаква причина или подадете газ, от тук може да възстановите скоростта, която е изписана на таблото. В момента колата е с daylights, сега пускам таблото, за да светне, свети в този оранжев цвят. И тук малко повече да кажа за разхода. Значи колата е супер пъргава. Двигателят, това също и беше изненада за мен, макар че се оказа, че не е чак толкова голяма новост, е 0,9-900 кубика, но е изключително пъргав. 90 коня, както виждате, 7000 оборота, няма червена зона, това ми направи впечатление. Не съм си позволявал да дигам чак до някакви невероятни обороти, но тръгване така на светофар, искаш да изпревариш, няма никакъв проблем. 90 коня си се усещат като 90 коня. Понеже тествах, опитах се да видя, нали, максималната скорост от 160, която е постоянно. Тя е зададена, в смисъл ограничена е до 160. Не я постигнах чак нея, но горе-долу с по-голяма скорост по магистралата се опитах да се движа. Колата е доста стабилна, но разходът естествено в момента, ето тук се управлява бордовия компютър, ето това нещо, в момента разходът е 7,2. Пуснах преди малко обаче бутона Eco и моментният разход, който се записва с него, естествено е доста по-нисък. Той ограничава по някакъв начин работата на двигателя, изглежда, и просто в еко режим влизате в доста по-ниски стойности. Махам го, не съм еко. Нещо много готино, което тази кола има, а това е старт-стоп система, която също влияе на разхода. В момента, в който тя, ето тук може да я видите, копчето, което ако ви дразни, можете да изключите с него, но старт-стоп системата е супер, честно да ви кажа. Тя работи по стандартния начин. Въпросът е, че в кола от такъв клас и за толкова пари, пак казвам честно казано, аз не съм виждал и не съм очаквал да видя старт-стоп система. Работи изключително интуитивно. Огледалата са електрически и се управляват ето от тук. Не се прибират. И да се обърна към Димитър Захариев, който ме пита, кажи някакви минуси по колата.
Честно казано ми е много трудно, защото аз очаквах да видя и да отбележа минусите, които всъщност... Добре, само секунда да отговоря за това. Очаквах да видя минуси, които да отбележа. Някакси си бях, нали, предварително настроя в главата. Примерно това, което ме е дразнило в стари модели на Дачия, е салона, който обаче тук само да ви покажа седалките. В смисъл няма нищо общо с това, което съм виждал и това, което ме е дразнило. Качеството си е на супер високо ниво. Сега, ако трябва да съм честен, нали, трябва да минат може би 5 години, за да кажем обективно това нещо дали ще се амортизира, но поне в момента не изглежда. Минус мислех, че може да е това, че колата е малка, защото аз обичам големи коли, само че тя хем е малка, хем е с доста така висок клиранс и същевременно изобщо не се чувстваш като в малка кола. Аз в момента, въпреки че с един тук селфи стик се бора малко, съм над 110 кг и се чувствам абсолютно окей. Може да видите да си кръстосал съм си крака. Общо взето всяко нещо беше някаква приятна изненада в срещата ми с този автомобил. Нали? Всяко следващо нещо беше, вау, ма и това ли го има? Дори ако щете, ето това нещо тук в моят автомобил, който от по-висок клас е ван, просто някъде си оставя телефона на таблото, а ето тук има супер удобното място за оставяне на телефони, документи и такива работи. Сетих се за един минус тук, който мога да спомена. Огледалото е супер олдско, ето го. То няма никаква защита, нали, от фарово отзад, но върти се по стандартния начин с добре познатото бутонче тук от едно време, което го имаше, мисля, че на моето Dell Nexi от 98-ма. Но пак ви казвам, няма как от някъде да не е спестено. В смисъл, готиното за мен е в случая, че е спестено от неща, които не се виждат, не се набиват на очи и всъщност е инвестирано в сигурност, в мощност на колата, в качествена изработка, което мене ме кефи супер много. Изобщо не мисля, че човек трябва да се раздели с 50-100 хиляди за нова кола, за да е доволен. Значи очевидно трябва може да се постигне и с по-малко пари. Не съм на същото мнение за старт-стопа. Ще се радвам, ако съм казал някоя глупост, да ме поправите незабавно. Аз кола с старт-стоп в този клас не съм виждал. Сега друг е въпрос, нали, дали това е полезно за двигателя. Може това да имате предвид. Добрин Жеглов, ако имате нещо, кажете, ще се радвам да събудим дискусия. Най-вероятно ще се съглася с вас, защото не съм експерт. Просто споделям мнението си. Дачията е супер, няма фирма в БГ без Дачия. Ами да, логично, защото е доста, доста изгоден модел. В интерес на истината, понеже говорих с мои колеги, автомобилни журналисти, когато започнах така да се интересувам и да споделям в CalData повече неща за автомобилите. Аз им казах, добре, тази марка, нали, хубаво, ефтиното винаги излиза по-скъпо. Не е ли момента, в който си взимаш една Дача и тя почва там в момента, в който изтече гаранцията да се чупи? Казвайки го това, знам, че всъщност говорим за 5 години. А ти ако вземеш нова кола и я караш 5 години, окей, тя дори да почне на петата да се чупи, тя вече ще си взел живота, деца, вика. Нормално е на петата година да почне да има някакви поправки, плюс тия пари, които си спестил в началото, ако почнеш да ги даваш на петата, май пак ще излезе сметката. Но те ми казаха друго, замисли се колко служебни автомобили има, как те издържат, на какво натоварване, постоянно ежедневно са в движение. Покажете я под капак с удоволствие. Само да не се изложим и да не разберем как се отваря. Мисля, че няма. Мисля, че се отваря по бартия начин. Тук пред музея за модерно изкуство ни гледат какво правим. Сега ще видя дали ще се справя с една ръка. Справям се. Ето под капака какво има. Надявам се, се чуваме добре. Той си жужи тихичко двигателя. Ето под капака какво има. На акумулатора се вижда Renault Nissan. Двигателя е мъничък, както казахме, 0,9 литра, но пък е 90 коня. Стандартните неща, както може да виждате, филтъра. Готино е това, че няма нужда от нещо допълнително да се подпира, просто го отваряте. Честно казано, някакви листа съм понасъбрал. Честно казано, по-добрият вариант е да не го отваряте честичко, може би затварям го. И за тези, които сега се включват, може би още едно така, един поглед отвънка да направя.
Много приятен автомобил, наистина. Може би се повтарям за тези от 70-те човека, което да, да видим цялата отвън, от нас може би сега се включваше, ето показваме цялата отвън. Та може би се повтарям за тези, които са от нас с началото, обаче мен този автомобил страшно много ми изненада. Очаквах съвсем друго нещо, очаквах да е тесен, неудобен, нисък, да не може да се кара бързо, да не е пъргав. Нищо такова. Абсолютно зле в прогнозите съм в това отношение. Автомобилът си е супер. И отново, като говорим за цената, която между другото все още не съм е казал, май е време да я кажа. Но аз в статията, в която ще публикувам и това видео, обещавам да споделя всички неща, касаещи цената. Влизам вътре, слава Богу, вънка още не вали. Така, супер си е, да, съгласен съм. За старт стопа вие имахте предвид, че не е полезно за двигателя, предполагам, защото видях, че написахте точно това. Гумите са 16. Това е обект на много разговори. Аз съм питал специално още и производители, нали, други, не само от Renault и Dacia. Става въпрос за това, че той няма, в смисъл, дори не е полезен за двигателя, по начин, по който ние си го представяме. Всъщност той е съобразено, така че да не съкръщава живота му. Това, което показваме обаче, държа да отбележа, че е може би най-високото ниво на оборудване, и то Stepway. Като моделът, който разглеждаме в момента, е 24 280 лева с ДДС. В смисъл, това е пълно оборудване от всякъде, с камерата за заден ход, която ви показах, с преден подлакътник, с 16-цолови джанти, гуми, които не са налични в другия модел, разбира се. Стартовата цена обаче на модела започва от 13 990. Щеше да е доста интересно да видя на някакъв такъв модел от 13 990, но това вече е твърде, наистина твърде ниско. В смисъл, за 13 990 нов автомобил за 6500 евро няма как да иска много. Аз мисля, че в тази цена в момента е повече от изгодна, повече от изненадваща за мен на база на нещата, които има вътре. Тя е с ДДС, с гаранция на автомобила от цели 5 години, така че взимайки си този автомобил за тези пари, вие буквално 5 години ще трябва да наливате масло. Поне аз така си го представям, бе. Сега не искам в крайна сметка да ви влияя по някакъв начин. За мен беше интересно да споделите обаче всички вие, които ме гледате, кое е по-добре за вас. Независимо дали е Dacia или друг автомобил. Човек да си вземе нов автомобил, да речем за 23-25 хиляди, или за тези пари да се опита да си вземе стар автомобил. Аз доскоро бях с мнението, че е добре човек да си вземе малко стар автомобил, вече проверен, знае се какво му има, какво му няма. Същевременно той в момента, в който на линия автомобил излезе от магазина, много добре знаеме цената му колко пъти пада. Но това поне при мен за да се промени. Интересно ми е при вас как е. Дали има климатик, може би... Пешо в момента се включва, Пешо певеца, приятно ми е. Има перфектен климатроник, ето тук може да го видите, показах го преди малко. Работещ естествено в момента с нови филтри и нов автомобил, чудесно. Но подозирам, че е така. Задни стъкла, обдухване бързо, когато са замъглени, стандартни неща, циркулация в купето. От тук се регулира силата, от тук температурата, автоматичен режим и изобщо супер. Нещо, което мен лично ме дразни, някой преди малко попита. Ето тези неща, не знам защо, в много автомобили от по-ниския клас държат да ги правят. Мене, честно казано, този вариант не ми харесва, но това си е малко лично мнение. Дали се спестяват пари по този начин, нямам никаква представа, но тези работи ето по този начин не ми харесват, защото като са отворени не изглеждат много яко, като са затворени пак май не изглеждат много яко, но това си е мое лично мнение, което просто споделям с вас. Ами, мисля, че е това. Ако има нещо друго, ще се радвам да ме попитате в следващите минутки, за да мога да ви отговоря. Ако не, ще сядам да пиша статия с повечко технически характеристики и повече данни за автомобила. Опции за спиране на светофари има ли? Сама не спира, няма такива сензори. Ако имаш предвид старт-стоп система, на двигателя има. Когато спреш на светофар, когато ня караш, двигателя спира. Правя още едно кръгче отвънка и ще ви пожелавам приятен ден, за да продължавам с работата. Също ще ми е много интересно, ако трябва да съм честен, да споделите
Тъй като в Kao.com отскоро пишем за автомобили, дали това е нещо, което ви харесва и искате да го правим по-често? Дали има автомобили, които искате да видите при нас или да си се придържаме към това, което си правим по принцип и знаем, че сме най-добрите в България? Ще се радвам на всякакви и на всякакви мнения. За мен е много интересно и даже затова решихме да обърнем малко повече внимание на автомобилите, особено на електрически автомобили и автомобили с нови технологии, защото нещата вече супер много се припокриват и всъщност неща, които виждаме в другия свят, технологичния свят, хардуерния свят, вече почваме да ги виждаме и в автомобилите. Виждате колко новините вече са умешени и всъщност ние трябва някакси да ги съчетаем. По-удачно е навигацията да е монтирана в по-горната част на таблото. Ами, да, ще се съглася. Абсолютно се съгласявам с вас. Очевидно тук са имали място, както може да се сетите, не всеки модел е с навигация, само този. Това е нещо, което съм абсолютно съгласен, може да се каже като минус, но отново нека кажем за какъв клас кола говорим. Ставата масакошници като цяло, ами, моето мнение наистина след досега ми и до Дъстъра и сега до Сандерото е, че това се променя. И само мога да съжалявам, че правим ревю и лайв включване с марка, произвеждана в Румъния, а не с нещо българско, но такава е действителността. Правя една 360 градуса обиколка около колата и ви пожелавам хубава вечер. Ще се радвам да дадете по един лайк на видеото, ако не сте дали, шер, ако си мислите, че някой от вашите приятели може да се поинтересува или да ни хейтне. Какви са тия тук Kao.data, защо се занимават с тия работи. Но мен поне ми беше изключително интересно денят, който прекарах с този автомобил. Доста митове разбих за себе си. И съм сигурен, че предстоят още много, много интересни неща. Благодаря на Димитър Захариев. Ще се радвам още 15 по 15 да е така, да ни четете и да има интересни неща. Чао, до скоро!